Ивелина е архитект по професия и се завръща в родината след 8 години в Париж с идеята да прави нещо модерно. Мен ми е винаги било проблемно в София. Подлезите, които се намират навсякъде и са не само и в центъра, просто навсякъде. И идеята ми беше по-скоро за това пространство тук. Според Ивелина в столицата трябва да има повече пешеходни пътеки и по-малко подлези, което ще улесни гражданите и ще помогне на инвалидите да бъдат по-мобилни. Как българската столица да заприлича на Париж? Пространството около НДК е достатъчно обширно и така, смея да твърдя, отворено за доста улични изяви. Първото нещо, което ми прави впечатление е настилката. Настилката, тя не е проблемна през лято, но през зимата става много хлъзгаво и някои неща въобще не биват обмислени преди да бъдат направени. И други жители бяха провокирани да залепят символични жълти лищета с идеи. Ето какво искат да видят пред НДК те. И сложа със сигурност място за отдих за малките чисти и за техните родители. Просто да са спокойни, да е затворено място и да няма така кучета и тем подобни неща. Това е най-важното. Тук да се пусне вечерно осветлението. Примерно, ако ни дават отново да имаме водни войни, да правим да се пръскаме, защото през жегите лятото. И ще бъде много по-хубаво и мисля, че ще идват много повече деца. Бях тук веднъж през зимата и сега. Наистина е много хубаво и става все по-хубаво всеки ден. Много е приятно да се разхождаш из града. Има много интересни неща да видиш. Архитектите пък се развихриха в желанията си и предлагат да се радваме на Луна парк и на шезлонги за полягане. Минувачите са по-скептични, че новите атракции ще просъществуват дълго. Ние не сме такъв народ, който е свикнал да цени това, което друг е създал. Ние в момента гледаме само да щупиме, да разрушим, да се направим на по-интересни. Създателите на инициативата вярват, че хората ще бъдат по-грижливи към мястото, след като и те са участвали в неговото изграждане. Вдъхновяват се от многото примери за допитване до хората по света. В Съединените щати, след предложение на нюйоркчани, се строи музей в памет на загиналите и нов търговски комплекс на мястото на кулите близнаци. В Черна гора се планира престрояването на бившата столица Цетина, а в канадската провинция Британска Колумбия хората предложиха как да се освежат обществените места на остров Гранвил, който е и най-значимата им туристическа дестинация.